Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа Space Engineers, една игра, която не е толкова известна. Мисля да я направя известна. По-рано днес гледах клипове в YouTube. На тази игра е подобна като Minecraft, но не е толкова играна като нея. Всичко се развива в космоса. Можете да направите град. Например, има хора, които са си направили писти и се джиткат с коли, състезават се. Удрянето е много реално. Когато взривим нещо, е прекалено реално. Не прекалено, но играта я бива. Аз и моя приятел Денис Бой играем в този сервер. По-рано имаше един Марто, но ние с него се развалихме отношенията и затова сега сме без него. Ултраплеер България. Тук малко така ми накъсва в момента, защото снимам и фокусът е малко. Затова накъсва, иначе играта си върви идеално. Или пък може заради гравитацията, прекалено много гравитация има на този кораб. И затова аз много не харесвам да съм на него. Имам станция. Станцията е разбита, защото не исках да си правя експеримент. Ето тук един отвор, през който може да се мине. Не, това не е да се минава. Тази игра е интересна, стига да ви работи въображението. Ето тук става по-бързо, но може би не само заради гравитацията, прекалено много накъсва. Затова може би няма да снимам толкова. Аз и Денис Бой правим кораба. Ултраплеер България. Той постоянно повтаря Ултраплеер България. Но нищо. Така де, играта включително на мен не ми бъгва заради програмата за снимане. Играта на вас сигурно ще ви хареса. Не показвам много неща в играта. Ето, както виждате, това е част кораб, който мога да стреляме с него. Има ракети. Ето виждате големия кораб. Какви оръдия мога да слагаме на него, всичко. Както виждате, сега много ми бъгва и аз тук ще спра видеоклипа. Няма да е тук. Първо ще ви покажа, ето това е от удар на ракети. Само с картечницата метала се изкривява, нищо друго. Ето, тук съм в кораба. Реално ето астероид, станцията е на астероид. Ето изхвърля малки камъни, които сигурно ще се ударят по големия кораб. Няма. Ето тук виждате как ударих желязото и то се изкриви. Това беше от мен за сега. Довиждане, абонирайте се за мен. И за мен довиждане. Очаквам харесвания.